Обещахме ви интересна среща и ето ни нас цяла компания. При нас е Антоанета Попантонова, която е председател на Българския киноложки клуб, американски стафърширски териер. Имаме си две бебета и една тя. Как се казва тя? Артемида. Артемида. Колко е голяма Артемида? Артемида е още младо куче. Много красива. Дъщеря на световния европейски шампион. И майка й е основателка на моя развъдник. Ето сега. Най-известните кучета. Много интересно. Американски стафърширски. Каква е историята? Каква е родината? Американска порода. Породата е американска. В момента обаче смея да твърда, че в Европа имаме най-силните представители на породата. И това е вече от доста години. Кажи ми малко повече, аз минах на ти, ако нямаш нищо против. Кажи ми, как хубаво се подпря на обувката ми. Страхотно е, много ми харесва. Малко повече за тази порода. Какво е характерно за нея? По характер какви са, например? Агресивни ли са? Това за агресивността е нещо, което се наложи от медиите, общо взето. Една ваша голяма грешка, защото това е породата, която има най-близкия характер и темперамента на човека. Това е порода, която не е агресивна към хора. Никога не е била. Да. Порода, която много се привързва към хората. И изключително податлива. Изключително лесно. Изключително податлива е на дресура. И изключително послушни и любвеобилни животни. Вие сама го виждате, че това куче ви вижда за първи път в живота си. Много бързо установихме контакт, да. Между другото... Верно, че аз не съм страхлив човек, не знам това как куче, така както го гледате вие, е преминало през обучение за защита и за послушание. Какво означава това? Ами това означава, че от 20 метра това куче изпълнява команди с знаци и от когато има ситуация, това куче съвсем спокойно можете да разчитате на него да ви спаси живота. В смисъл, че при евентуално нападение, така както в момента е абсолютно спокойна, можете да разчитате на нея изцяло. А лесно ли се поддават на това дресиране, възпитание? Трябва ли специалист да се занимава с тях? По принцип, всяко едно куче е хубаво да се занимава професионалист. Както ние ходим на фризьор при професионалист, така си има хора, които професионални школи се занимават с дресура на кучета. Тя е преминала обучението си още от съвсем малка по послушание, след това и за защита. Изисквате някакви специални грижи? В смисъл, такова куче може ли да се отглежда в апартамент и така децата това куче няма вариант да се гледа навън, като дворно куче, както да речем немската овчарка може. Защото е късокосместо и не може да издържи на ниските температури. Но българския климат му се отразява добре. Ти каза, че в Европа е добре представена. Да, но да живее вътре в къщи. Никакъв проблем няма с деца. Аз имам лично две малки деца, които по цял ден са с кучетата. По цял ден ги водят насам, натам, играят с тях. Изобщо е някаква страхотна любов. Изиска ли много грижи или така обичайните неща, които и за други породи, разходки сутрин, вечер? Абсолютно обичайното с тази разлика, че това е експанзивна порода. Трябва ли да разходка много да тича, например? Трябва ли много енергия да изразходва, за да не затлъстява, например? По-добре се чувстват естествено на двор, ако живеят в къща, на двор, по който могат да играят по цял ден. Естествено, че се чувстват по-добре, отколкото в един апартамент в центъра на София. Това е нормално за всяко едно куче. Но специално те са изключително енергични и са подходящи за млади хора, които имат възможност... Обичат и да се движат, да се движат, да, обичат спортовете. Те плуват много добре, имат ципи на краката. Страхотни пловци са. Добри пловци са. Да, никога няма да забравя. Преди много години моя куче във Варна, един отбор по плуване, бяха решили да го изморят и най-накрая един по един окапаха всички. Сериозно ли? Не успяха да го уморят. Плови не се отказват. Те са силна порода, предполагам. Да, те са изключително силни. А имат ли някакви слаби места, с които трябва да се съобразяваме, ако искаме да имаме такова куче? С какво да внимаваме? Като всяко куче, натоварването на едно малко куче, което е в съвсем ранна възраст, не трябва да е като на едно голямо израснало вече куче. Това е нормално. При всяка една порода кучета е така. Просто трябва да се съобразяваме с възрастта на животното. Да.
Тоест няма някакви, да знам, специфичности такива, да внимаваме с ушите, с опашката или С пък всяко едно стомаха. куче трябва да се внимава. Има си храни за кучета, нашите храни не са добри за кучетата. Човешката храна всъщност не я препоръчваш да... Има си кучешка храна, има си кучешка козметика и съответно трябва да се съобразяваме с това, че ние не гледаме един човек и той не може да яде нашата супа, а си има кучешка храна, която е за определените възрасти, за определената натоварване на животното в момента, за жизнения му цикъл в момента. Просто това е нещо, с което трябва да се съобразим и вече ако самите животни са изложбени. Грижите стават на ента степен. Техния баща... Кажи за техния баща. Те имат ли си имена вече? Колко са големи? Това е Хефес, това е Хермес. Ама все такива едни героични имена. Някакви традиции в породата ли? Не, всичките кучета от моя развъдник са на богове имена. На богове? Да. И интересното при тях е, че с собственика на техния баща се познаваме от 10 години и в един прекрасен момент решихме да работиме заедно. Това е един човек, който има от няколко години насам страхотни победи на световно ниво. И просто беше някакси така, дойде съвсем в нормално русло да заработим и двамата с него. Техният баща е произвел най-много шампиони. Собственика на развъдника на техния баща от няколко години насам спомогна за едно изключително високо ниво на стаповете по принцип в Сърбия. Негови кучета са родители на много световни европейски шампиони. И мога само да му благодаря на този човек, Дарко Живанович се казва, с който вие сами виждате каква красота създадахме. Ама наистина е красота.